Това е фантастико. И днес съм се запътил към него с една единствена цел, да си взема нещо за ядене. Не, всъщност истината е, че съм тук, за да си взема ефтини Trashful Mastery. Преди около година направих същото, само че отидох в Kaufland. Фулмастерите, които взех оттам, бяха на стойност 5 лева, а качеството им може да се сравни с това на тениска от Шейн. Тоест, потресаващо. Ей, тая тениска, дето я виждате, тук е оттам. Преди около месец и тук имаше котка. Имаше. Не знам как очаквах, че тениска за 10 лева може да е здрава. Смисъл, то физически не е възможно, разбирате ли? Той само пъта не струва 10 лева, сигурно. От тогава не съм ползвал тези фулмастри и дори не знам къде са. Всъщност мога да предположа къде са. Фулмастрите, които ми привлякоха вниманието, бяха ето тези. И трябваше да избера между Мечопух и Цар Лъв. Естествено избрах по-мъжките. Смисъл, вижте Симба къв е генгста и вижте Мечопух, който прилича на бираджия. Избора беше лесен. Както и да е. Ето ги маркерите. Вижте какви са гързарски, Lion King. Това, което ми е интересно е, че отзад на тях пише безопасна капачка. Не знам какво означава това. Тънък връх. Това ще го приема за позитив. Могат да бъдат прани. Окей. И също така не са токсични. Тоест, ако изям един от маркерите, няма да ми стане нищо. Ето иначе са перфектни за мен, мой. Преди да продължа, реших да се проведа един бърз експеримент, за да разбера как функционира това подобие на арт материал. И знаете ли какво? Всъщност не бяха чак толкова зли. Смея да твърдя, че са бая по-добри от тези на Kaufland. Въпреки че изглеждат по същия начин и се усещат по същия начин, бяха в пъти по-добри. Не стоят на чертички, или поне не толкова много, и не унищожават хартията както всички останали фулмастери, които съм ползвал. Дори до някъде могат да се смесват, но не го препоръчвам, не се получава добре. Изобщо. Това нещо изглежда адски ефтино на папер, честно, не знам колко струват. Я да видим, колко дадох за тях. 3,90. 3,99. Да, тия маркери са дори по-ефтини от предните, които тествахме, и им лечи. Как за бога са успели да го създадат това нещо за 3,99? Аз за толкова с пари не мога да се наям, разбирате ли? Време е да започна да скицирам, но преди да го направя, искам нежно да ви припомня да цъкнете шибания subscribe бутон, защото цифрата 38,6 е най-грозната цифра, която съм виждал. Нека я направим 40. Вижте колко по-готино изглежда от 38,6. Дори Айнщайн го е казал. Нещо умно, нещо умно. 38,6 е много грозна цифра, маляк. Нещо умно, нещо умно. 40 е друга работа. А и между другото, сайта ми е пълен с готини аниме плакати, чаши и някои други готини неща. Влезте и там. Е, пати тежкия нагляр, дето съм с тия реклами. Сорка, трябва да си купя богаче, чао. Първият герой, който избрах да скицирам, бе Делинджер. За хората, които не са запознати, той е герой от One Piece. Най-доброто аниме, by the way. Делинджер е доста странно изглеждащ герой, както 90% от One Piece героите. И дизайна му ме изкефи адски много. Затова реших да го нарисувам за втори път в рамките на седмица. Малко по-късно обаче осъзнах, че Делинджер не е много подходящ за тези маркери, тъй като няма какво да се отсвети в него. Буквално ще отсветя само част от дрехата и косата му. Всичко друго се остава бяло, тъй като нямам подходящите цветове. За да реша този проблем и да включа повече от цветовете в комплекта, реших вторият ми избор за днес да е Рой Мустанг, който е от анимето Full Metal Alchemist, което въпреки че започнах 6 пъти наново поради това, че ми се стори зверски скучно, накрая успях да изгледам, преди около година. И мнението ми се промени. Гледайте го, много е добро. За финал нямаше как да не скицирам и героя, за който са предназначени тези фулмастери, Симба. Няма логика да ползвам фулмастерите на Цар Лъв, без да нарисувам Цар Лъв. Трите скици изглеждат прекалено добре, за да искам да ги развалям с тия фулмастери, обаче ще трябва. Най-после бе време да продължим към това, за което сме се събрали. Да тестваме тези маркери върху истинска рисунка. Започнах с Делинджер, като от него отцветих част от дрехата и косата. Реших, че най-доброто решение за кожата на героите е просто да не отцветявам. Какво да направя, маняк? Трябваше да избера между това да ги направя оранжеви, като портокал, или да читна и да използвам алкохолни маркери. И двете не бяха добра идея, затова просто я оставих празна. Продължих към Мустанг, като за него имах почти всеки цвят, от който се нуждая. Дори се умях да сложа сенки в дрехата, което може би не е добро решение, тъй като част от хартията започна да са бели.
Трябваше да съм изключително внимателен, иначе щях да направя дупка. По-рано ви споменах, че тези фломастери са по-добри от другите и че не унищожават хартията. Това е до някъде така, но не с всяка хартия. Хартията, върху която ги тествах по-рано, е няколко, 5 пъти по-здрава и дебела от тази. Така че ако ги ползвате, вземете си някаква хубава хартия, иначе последствията не са много приятни. Рой се получи сравнително добре. Освен това успях наистина да тествам доста от цветовете. Сега обаче бе време за самия цар лъв. Симба! Не знам каква е причината тези фломастери да са на цар лъв, но едно е сигурно. Цветовете нямат нищо общо с цар лъв. Предполагам, че това е маркетингов трик, който да накара идиоти като мен или малките деца да си ги купят в очакване на нещо по-специално от най-тъпи арт материал създава някога, но уви, не са. Това са обикновени фломастери, дигизирани с цар лъв. Е, добре де, малко по-добри са от другите фломастери. Но пак са фломастери. Цената им обаче е грандиозна. Закуската ми тази сутрин бе по-скъпа от тях. Буквално не знам как са ги създали за тия пари. Е, всъщност знам де. Най-вероятно някой 13 годишно дете в Китай ги е направил в някаква мизерна фабрика срещу солидното заплащане от 1 лев на ден. Нека пуснем една сълза за него. Рисунките са готови. Ето как се получиха накрая и моето финално мнение. Вау! 3,99. 3,99 е половината от цената на този маркер. Да, този маркер струва 8 лева. Честно казано си бяха по-добре преди да ги отсветя. Може би Делинджер ми харесва най-много, просто защото няма толкова много цвят в него. На второ място Рой Мустанг. И на последно Симба, който изглежда отвратително. Ето ги и трите да си ги видите по-хубаво. Бих ли препоръчал тези маркери на някой от вас? Всъщност да. Можете да правите няколко неща с тях. Можете да ги мятате из къщи без да ви пука изобщо, защото струват 3 лева. 4. Можете освен това да пробвате да ги запалите, защото струват 4 лева. И няма защо да ви пука. Освен това, можете да пробвате дори да ги срежете на две. Само че са прекалено здрави. И пак няма защо да ви пука, защото струват 4 лева. И най-готиното от всичко, което можете да правите с тях, трикчета в чаша. Стига да я оцелите, нали? Айде, поне едно. Мамка му. Бих ли ви препоръчвал да ги използвате за рисуване? Не, забравете от това нещо. Here comes the money.